Здравейте, приятели, и честита Коледа! Измежду коледните празници решихме да се позанимаваме с нещо, което не ни е основен таргет, но пък е интересно. Става въпрос за амортисьорите на АТВ, това точно от Honda. И един приятел просто ни помоли да ги оправиме, защото са тотал щета. Новички, като при всяка Honda, са доста скъпи, за съжаление. А пък, когато едно АТВ се използва за офроуд, е ясно, че им се разказва играта, да не използвам други по-жаргодни думи. Амортисьора е монотюб, еднотръбен, интересно изпълнение, еднотръбен, това тук е газовата камера. При този е доста зле, предполагам, че няма абсолютно никакво масло. Сега ще го качим на стенда да видим за какво иде реч. Разликата с автомобилните е, че в газовата камера не е сепаратор, малко по-друго изпълнение и налягането на газта е доста по-ниско, за да не кавитира маслото. При офроуд машините, както знаете, това си е консуматив и ремонт при нас е едно добро решение, защото получавате абсолютно оригинален такъв амортисьор с абсолютно оригинални качества на доста по-ниска цена. Не се налага да слагате някакви aftermarket буклуци и така нататък. Качваме го първо на стенда, за да видим какво е поведението преди да го ремонтираме. Тези амортисьори се използват доста душмански, зверски, защото все пак са за офроуд. Предполагаме, че в този няма нито газ, нито масло останало. И това се вижда и от графиката, която изкарва, а именно в едната посока 0, в другата 5-6 кг, независимо от скоростта на свиване и развиване. Де-факто е 0, кръгла 0. Но ще го правим. Ето малко от вътрешностите на амортисьора. Както споменахме, вътре не излезе никакво масло, защото всичко беше изтекло. Изтекло е заради водача и самия маслен семеринг, който е изтървал всичко. Споменахме, че е еднотръбен монотюб, т.е. с една тръба. Тук е газовата камера. Интересното, което е по-различно от автомобилите, е, че при автомобилите газта и маслото се отделя посредством метален сепаратор, шайба една, докато тук е с мехче, с балонче. Тук е газта, която се пълни амортисьори, която го държи винаги постоянно под налягане, да не кавитира. Понеже е оригинален амортисьора, има възможност за настройване на твърдостта. Ето, тук е плюс и минус. Интересно направено, решението е просто. Чрез въртене на това нещо, ето тази игла, която минава през стеблото, се променя с колко натиска, колко затваря по-скоро една дупка вътре в работното бутало. Тоест променяме площта на байпас ареята, така да се каже. Ще покажем, като го оправим на стенда, как се променя твърдостта на амортисьора спрямо реглажа. Като разбира се, сменим всичко, което е нужно. Нали, обичайното, знаете, водач, маслен семеринг, всичко, което може да се износи по това нещо. Динамометричен тест след ремонта, за да видим какво съпротивление прави и разбира се, дали графиката прилича на нещо.
Хубавото на цялата тази работа е, че след ремонта при нас амортисьора може да бъде обслужван дори всеки сезон. А това нещо си е доста важно, защото може да си позволите да ги лашкате яко по гората и да не се притеснявате, че след това трябва да сменявате нови части. Относително твърд амортисьор. Сега ще го пуснем и на manual тест, ръчен тест, за да видим какво ще се случи с управлението на твърдостта. Виждаме в момента какво съпротивление прави. В едната посока 70 кг, в другата 175 кг. Горе-долу, около 170 кг. Колегата сега ще въртне иглата. Посока твърда. И ще го пуснем да видим отново какво ще се случи. Ето вече в едната посока имаме 10 на повече, с другата около 200, което са 30 кг нагоре. Да не забравяме, все пак ще става въпрос за АТВ, не за автомобил. И 30 кг разлика в твърдостта са нещо огромно и доста сериозно. 30 кг разлика в твърдостта на амортисьор се усещат много осезаемо при автомобил, камо ли при някакво АТВ. Това между другото от, колкото разбрах, TRX 450 на Honda. И така, живи и здрави и весели празници!